Така, здравейте на всички. Това е първото видео, което ще направя за сайта и понеже и първо ще говорим за нещо по-простичко, нещо по-дребно. За днес като тема съм избрал новия таг в HTML5, именно rel тага и по-точно атрибута му автор. Когато напишем в Google HTML5 rel автор, излиза статията с малка снимка отпред. Отскоро имам блог и ми беше много любопитно как мога да си направя аз такава снимка. Оказа се много лесно. Ето това е моя блог. Взимаме този адрес и това е тестов генератор, в който може да проверим дали имаме такава снимка. Когато го поставим тук, виждаме отдолу, че нямаме снимка при търсенето. Ето така ще изглежда търсенето в Google. На края на демото ще видим резултата. За да направим снимка, която да излиза в търсенето, има два начина. По-лесният начин е, ако имате блог и само вие поствате в него, то тогава няма значение дали има други автори, то съдържанието е писано само от вас. Най-лесният начин е да отидете в настройките на блога си. Аз използвам WordPress, на Appearance, Editor. Тук в хедъра, ето така, ми е head тага, именно в който ще сложа link rel автор и линк към автора. Какво представлява линка към автора? Понеже търсачката е към Google, съответно това сочи към профила ви в Google+. Ето сега да влезем в Google. В Google+. Ето го моя профил в Google+. Понеже имам два имейла в Google+, имам съответно два профила Отварям този, той е по-пълния. Отивам на потребителски настройки и първото нещо, което трябва да променя на редактиране на потребителския профил е ето тук най-долу сътрудничи на. Тоест аз към кой сайт пиша. Аз мога да пиша към много сайтове и ето тук добавяне на персонализирана връзка. Мога да добавя много сайтове, в които аз съм автор. За момента съм си добавил само моя блог и съм му сложил някакво име. Ето това е линка. Когато сме готови, натискаме запазване. Аз вече съм го направил, натискам отказ и край на редактирането. Когато направим това, вече нашия профил е свързан с сайта ни. Остава само да свържем и сайта с профила ни. Натискаме върху преглед на потребителския профил. Така. Преглед на потребителския профил. Може би тук. Да, ето сега стана. Ето тези числа,
които се показват отгоре, всъщност е нашето уникално ID. Копираме това цялото в нашия сайт, като ето тези неща не ни трябват, трябва ни само номера. И това е. Натискаме Update и може да се върнем към сайта. В момента, ако напишем в тази тестова страница сайта ни отново и проверим, ето е снимката. Тя вече излиза и съответно, когато напишем в Google потърсим нещо от моя сайт, ще излезе и снимката. Понеже това е ново нещо в Google, трябва да изчакаме около няколко дни, за да се появи резултат. Аз го направих току-що и съответно, ако напиша в Google сайта си, няма да се покаже, но очаквам до няколко дни това да е така и да ми се показва снимката. Втория начин да го направите, ако използвате сайт, в който пишете няколко човека, не само един, е да използвате едно плагинче за WordPress, говоря конкретно, на Plugins, Add New WordPress SEO. Ето така се казва плагинчето. Ето това първото, WordPress SEO by Yoast. Аз вече съм го инсталирал, вие може да си го инсталирате, като си го инсталирате, то се появява ето тук долу. Натискате върху него и може да правите някакви малки настройки, но промяната, която се е появила от него, може да видите в Users. В момента в моя сайт само аз съм автор, но ако имам няколко автора, мога да натисна Edit върху един от тях и да му променя Google Plus акаунта. Това го нямаше допреди да инсталирам плагина, в момента се е появило. Тук пиша ето този линк от профила в Google+, и сме готови вече. Автора се идентифицира и всяка статия, която е писал конкретно той, ще излиза с негова снимка. И това е. Надявам се да ви е харесало първото демо. Скоро ще запиша още.